искам се свържа с Каленко. Ке паца? Амиго! Чуваме ли се? Чуваме ли са? Чуваме ли се? Но... Чуваме се! Буйнос диас! Буйнос ночес! Буйнос айрес! Сой от умбре Каленко дел амор! Демек, казвам се Леко и са в Испания. Спейн! И на испанска муха. Това е типична испанска муха с едно крило. Испанската муха е афрозодиак. Значи много полезна. Да ти става курасона. Ей, всяката главна, гледай какво става. Значи трябва да ви кажа, че в Испания си е живот. Не случайно е бъкано с българи. Милионес, булгарус, мучачус. Самотус и целус испанус. Най-вече по ЖП гарус. То направо нема езикова бариера, бе. Оне ден ми вика ариба, ариба, аз му викам араци, араци. Той дига на мене. Нема траци, бе. Ко правите, бе? Къде се вирате, бе? Изостанала работа, бе. В Бургас пълно сраци по ларгото. А хубави хора ли са испанците, Калеко? Хубави, хубави, много хубави. Ама испанките по-хубави. И така по-свободни са испанки. Защото, ей къде е една испанка? Испанко черна, ти неверна. Веднага ме забелязаха. И всички испанки са свободни. Защото мъжете им всичките са Педро. Педро, бе, аз не мога да разбера. Каква е тая нация, бе? Само от гео вини, бе. Добре, че има тук бе по някой ебанец. Та да оправя работа. Представи си да се кажеш Педро и да живееш на ебиса. Айде, моля се, бе, ти си ти, бе. Каква е тази сграда зад теб? Фамилна къща. Ама това ще ебаци фамилията, бе. Има и за децата, има и за внуците. Цяло село рода може да се събере. Построил той е техния. Най-известен, кажи го, бе. Ей, сега на езика не беше. Антонио Гайди. Гайди или Гайди, не знам как кажете ми там. Ей, тая къща, пак той е построил. Глед каква къща, бе. Цялата къдра, бе. Къде се намира ти, бе? Какво е той нещо, бе? Построи го, бе. Построи го право, бе, се разбере къде са влиза, къде се излиза. Толкова от къдро не може да влезеш, къде влезеш, къде излезеш. Балкона, излезеш, сигурно стоиш така. На балкона. Защото той къдре е балкон. Прилича малко на краставицата в Бургас. В Бургас на краставицата са до къв ход. Колко хода имате тук, бе? Хем къдра, хем нямат ходове. Ей го, още една испанска муха. Тая е типична испанска муха с крак и половина. Испанко черна, ти неверна. Много ме уважават тук испанките. Всички се снимат с мене за по 4 евро на снимка. А моренцето? Как е моренцето? Мерси, добре, жестоко. Катащо. Само дето и малко по-солено. Да не кажа много по-солено. Кафе и кола 16 евро. Къде сте мерти, бе? И много чистят. Тама разбираш и си угасим фаса и оня ми смени песка. Как ще ми смениш песка ти, бе? Ходи на хендър един. Аз искам да си ми песка с фасове, шлюпки да люпим, да си ми с хартията, с вестика. Аз съм си платил тук, бе. Абе, на всеки не пикаето водата, бе. Той си ми, че не го вижда, че пикай. Ама аз колко съм пикал водата, той стои гледа в една точка и долу работи. Ей, Губло! А познават ли там България и българите? Чкак, Стойчков, майката, Барселона. Барселона! Ми царя, ми долу тук, бе. Даже мисля, че е тук на 2 преки отдолу. И тук има имоти. Тук в Испания са родени Дон Кихот де ла Манча, Дон Кихот да Паеля, Хулио Иглесиас, оня, Кордарчето и Пабло Пикасо. Даже Иглесиас. Коста, колко бройки направи? Мухъл, картините на Пикасо ми приличат на автомобилна катастрофа. То не мога да разбереш кое? Като нищо не мога да разбереш на картините, бе. Ама много ги разглеждат. Калеко, как изглежда един средностатистически испански град? Е така, че кой по улицата и изведнъж некой ми диша във врата. Обръщам се. Унос гикос огакос. Ей, сега се отрахме. О, Мирен, искаш захарче? Какво искаш? Фафла. Значи гонят се по улицата с бикове. Кой оцелее, отива на работа. Абе тя работата е една работа. Значи имат задължителна. Ясно, следобедна дрямка. Викат и сиеста. Сиеста, фиеста. Баба знай 2200. Сега бе, и вместо на цирк ходят на корида. Торадор, разбираш ли, мала с един червен пищимал пред бика. И накрая ще оцелее само един. Оп, чакай. Ти пашла ли си пик за рогата? Чакай, място. Какво ти е направил животото? Какво се обляхал ти специално като балетист? Виж го, бе. Той облечен като балетист. Виж го. Цели го под ребрата го цели. Ето го. Ти си бик, брата. Удри той да види бик, бой ядели. Тя всичко ще направи да Каленко, а езика труден ли? Бе, труден. Много неща научи на испански. Una paloma blanca, bésame mucho, soy un umbro muy Orlando, Реал Мадрид, Осасуна 1-1. Пуебло. Между другото, това Пуебло, първо го мислих за друго, нали, за сестца. Ама то било цел. Ще за стане грешка, бе. Еми, предполагам, че си усвоил някой местен танц, традиционен. Много ясно, чкак. Аз един танц традиционен научил и не си тръгвам от държавата. Много грешно тук, бе. Горячето, бе. Намалете ги тези температури, бе. Чакай се подкрепят една испанска муха.
Тази беше много хубава. Танца се казва Пасо Добле. Научи Мадоня Сервеца. И танцувам е от маняня до късна ночи. За нас от Барселона придаде Дон Калеко Леко. Хайде, отиде се привличаш. Viva Caleco! Viva Spagna! Viva gospodare Nefir!